Боже мой. Здравейте, хора, аз съм Мария и днеска сме в... Разбира се, че сме в... Кукулен. И сега се пускаме, ще бъдем на трето ниво. И... Да. Е, кака ми, тя ще снима. Хора, да ви кажа, че изглежда мъничко страшно, но нищо. Как ми ще снимам мъничко? Ето, мъничко е страшно малко по-нависоко. Погледнете! Това е толкова много хора. Ей, лайкайте, абонирайте се за канала. С камбанката. Абе, колко, вижте колко е близо. Колко е близо. Е, да чакаме ста часа. То пред нас са 100 човека, разбирате ли? 100 човека. Ето така, хора. Да чакаме. Хора, пред нас са 3 човека. Да ги изчакаме. По-скоро 4 човека. Хора, ето тя ще снима моята кака. Ама обаче ще направим половината сърце. Трябва и тя да снима на майка ми. Трябва и тя да снима на майка ми. Да чакаме, чакаме. Чао. До след маничко. Добре, хора, сега за чакането ще има 2 части, така че сега спираме и до след малко. Да, бе.